Следващото населено място, уважаеми зрители, което ще бъде на фокуса на нашето предаване, е село Бреница. Останете с нас, за да видите и чуете жителите му. Къде виждат те своите и на селото проблеми и какви са начините за тяхното разрешаване? Доколко тяхното настояще е предпоставка за едно желано бъдеще? Всичко това, ако останете с кметството на фокус. Село Бреница е типично полско селище. Разположено е в северозападна България, в Дунавската равнина. Намира се на 40 км южно от река Дунав, на 7 км западно от река Искър, на 17 км източно от град Бяла Слатина и на 25 км от град Червен бряг. Разположено е на равно място от двете страни на един дол, в който протича селската бара. Бреница е старо село, което е съществувало преди 15 век и е заварено от османските поробители с името Браниче. Днешното село Бреница е наследник на по-старо селище от тракийско време и средновековно селище от времето на Първото българско царство. За името на селото и досега се спори. Оформили са се две предположения. Според професор Константин Попов, името Бреница произхожда от старобългарската дума брене, което означава кал, тиня, мочур, блато. Местоположението на селото напълно оправдава такова тълкуване. Намира се в мочурлив дол. Второто предположение е, че старото име е било Браница. Според привържениците му, името произхожда от глагола браня. Това тълкуване подкрепят с факта, че по време на робството селището не са живели турци, защото той имало бранители, пазачи, и турците се страхували да нощуват тук. Стари хора разказват, че във връзка с изградената революционна организация в селото, Васил Левски е минавал през Бренишкото землище и е отсядал в местността Въртопа. Тук е идвал и Раковски със свои съратници и последователи, с които организирали нелегални канали за преминаване в Румъния. И двете имена, Браница и Бреница, са със славянски корен, което е доказателство, че селото е старо славянско селище. От създаването на селото до наши дни, то било населявано от българи и малка част цигани. Други народности трайно не са се заселвали. През 1926 година бреничани подемат инициатива за построяване на паметник на загиналите във войните. Част от черковния двор бил отстъпен за строежа на паметника. От хората били събрани средства под формата на дарение. Проектът изготвил скулпторът Иван Батек от град София. На паметника са вписани имена на 79 войни, участвали в войните от 1912-1918 година. През есента на 1928 година, на Архангелов ден, станало освещаването на паметника от върчанския владика Паисий. Читалище Народно съзнание се родило през 1897 година. От тогава до днес то грее с достолепието на мъдрец, който може да те дари с съвет и духовна подкрепа. Идеята за създаване на читалище възникнала още преди освобождението. Църквата в село Бреница е построена през 1870 година. Името й е Възнесение Господне и затова нейният празник е на Спасовден. Тогава се прави и селския събор, който е традиционен. С доброволен труд и средства храмът бил изграден от камък и покрит с каменни плочи. В черковния двор имало килийно училище, което било развалено и от камъните му била направена оградата на двора. След освобождението, черквата била духовен храм на бреничани и играела положителна роля за нравственото възпитание на хората. По празници млади и стари отили в черквата не само да запалят свещи, но и да общуват помежду си. Имало и църковен хор, в който участвали и деца. Към 1925 година Бреница става голям лозарски център
с 4-5 хиляди декара лозя. Тогава точно била изградена и винарска изба от Дико Танов и Христо Танов. През 1937 година те получили предложение от германска фирма за съвместна дейност и за оборудване на избата, което обаче те отхвърлили. В селото по онова време нямало къща без грозде, вино и ракия. В миналото бренишкото вино е разнесло славата на селото не само в България, но и в чужбина. В цялата страна се пее вечно зеления шлагер "Село Бреница с вино кара воденица". А Днес бреничани са гостоприемни не само към хората, случайно попаднали в тяхното село. По идея на кмета Петър Гърневски, по протежение на цяла една улица видяхме специално направени щъркелови гнезда с надеждата за повече уют в и без това чудесно изглеждащото село. А и какъв пример е това за младите хора, можете сами да съдите. Аз съм от началото на този мандат, фактически вече трета година, и преди това съм изкарал още един мандат като кмет на село Бреница, но това беше доста отдавна, преди 15 години. С прекъсване фактически? Да. За вас е... На времето се отказах от това поприще, тъй като се занимавах в последствие с други неща и на последните избори реших отново да се кандидатирам, тъй като ме убедиха мои приятели, пък аз самия, понеже живея тук, бях убеден, че трябва промяна, трябва един по-ден човек, който да пораздвижи нещата така. И имате сили и възможности да се нагърбите с тази нелека задача. Да, смятам. Успяхте ли да оправдаете доверието на хората, които ви се довериха? До сега аз наскоро си направих труда да прочита това, което съм написал по време на предизборната ми кампания. Направил съм всичко, което съм обещал на хората, даже и много повече неща. Единствено нещо ми остава да направя, това са дъвките по улиците. Смятам, че ще се справя с тази нелека задача, тъй като миналата година от общинска администрация беше закупен автомобил, т.е. машина, която кърпи дъвките, така че сами да си решавате този. Да, направихме частично закърпване на по-голяма част от главните улици и смятам това лято сега да направим един по-голям ремонт и да решим този въпрос и от сега нататък всяка година да бъде така, че да може да се бъде овладяно положението с разбитите улици. Добре. Колко човека наброява администрацията в Бреница? Искате да кажете в общината? Да, в общината. Кмета, началник канцелария имам и две служителки, които едната се грижи за ЕСГРАОНа, другата е оператор на пулт, отговаря за компютрите и за местния радиовъз. Сработвате ли? Освен това имам двама служители, които се водят охрана с мои действия, с тяхна помощ успявам да доведем нещата до това дередже, което са в момента. Значи се слушате взаимно и сработвате. Добре. Аз предпочитам мене да ме слушат, но се слушам и аз в гласа на останалите и когато човек не трябва да се велича и да си мисли, че той единствено е прав и знаеш, че и можеш. Да. Без съвети, без съветници и без чужда помощ човек едва ли би се справил с каквото и да било, така че обичам аз да слушам, когато ми говорят. И естествено да признавам и тогава, когато съм сбъркал и да поемам обратно или в друга посока, когато се налага. Виждаме една съвсем нова